Здравейте, Елиазар Хараш. Продължаваме с поредицата Откровения, като темата днес е за най-висшата практика, практиката на практиките, зикър. Да. Да, първата тема е зикър, втората е чистия смях. Значи това е най-могъщата практика на развитието. Това са всъщност повтаряне на Божии имена. Върховното лекарство, Божието име, в който и народ да е. И преди всичко това е, освен думи, дълбок подход. За най-дълбок ти изцеление трябва да бръкнеш някак си в сърцето си, почти да не можеш да го изречеш и така. Разбираш ли в такъв смисъл? Сега. Значи, зикър означава спомняне на Бога, повтаряне на Божиите имена. Зикър е съживяване на Бога в себе си и това е най-голямата благодат. Колко повече повтаряш, толкова повече съживяваш. Зикър е любов към своя Създател и зикър е особена тайна храна. Това е духовно хранение с... Той е храната. Бог е дълбоката храна. Който е забравил зикър, т.е. Бога, разсеяността го убива. Влизат всякакви същества, нали? Той се побеждава с концентрация. Всички нещастия и духовни загуби са забравен зикър. Зикър е пътят за подобрение на живота във всяка област. Слабости, недостатъци, карми, всичко, почти всичко. А понеже имаш посято прераждане в този живот от миналото и съвсем всичко не може да ти се махне, но голямо смекчаване има на съдбата, а в следващото прераждане голямо преобразяване. То е важно да се разбере, нали? Когато Бог е обикнал един човек, той му дава зикър. Това означава усърдни повтаряния на Божиите имена. Всеки човек трябва да си ги избере. Значи, Господи, Боже мой, Учителю благи, Ахам, Брахма, аз и египетски карам, и арабски, и древни езици. Трябва лично ти да си ги усетиш, към кои имаш трепет, вибрация, сърце, за кои имаш. От тези имена, които са... Ясно е, така да се каже. Тоест, те са написани, изнесени са и от учителите. Наситено е. Наситено да. Е. Много е писано. Стотици имена са. А има ли... такива... И на арамейски може, нали? А има ли такива Божии имена, които се дават потайно насаме с определени души? В процеса на работата се дават и такива. Нали? И когато Бог види усърдията ти, старанията, честността ти, дава ти насаме нещо, с което там е вече като нещо, като лично отношение. Зикър означава да осъзнаваш само Бога. Той води все повече към той да осъзнаваш, че има само един Бог в света, защото то няма как да има двама. Но и то се знае. Зикър разрушава сътвореността, миража. Просто помни постоянно Бога и дяволът ще умре и кармата ти се смекчи. Няма нужда от борба с недостатъците. Той Бог, като навлиза в тебе, те ще излязат. Там, където е Бог, как може да има дявол или... Без зикър Бог не е твой пътник, спътник, в смисъл съдружник. Зикър значи да си докоснат от дъха на Бога. Чрез зикър Бог те опътва към себе си. Това е упражнение, което изтрива света и всяко тревожене. Това е финното време за душата. Зикър пие Бога със сърцето си. То първо се казва с устата. Като свикнеш, после трябва да влезе в сърцето и сърцето почва да го повтаря и става двоединство, но по-дълбоко е със сърцето. Много хора питат по какъв начин трябва да произнасят и формулите, и тези свещени имена на Бога, т.е. със слово, на ум. Всеки има отношение и на произнасяне, и на механично. Пример, дадено от учителя и Хриш Бен Руд. Някой ще го кажеш така външно, най-низкият смисъл, така между другото. И Хриш Бен Руд с едно по-дълбоко чувство, това вече е окултния смисъл вътрешния, пак е ниско ниво. Нали? Третия смисъл, третата степен е съкровенно дълбоко. Нещо бъркаш сърцето си, изваждаш една вибрация и означава да един вид Бог иска да ти каже: приближи се към мене. Почваш да ставаш част от Бога. А четвърта степен е вече приблизително само може да се каже, защото не е правилно да се изрече.
е аз съм част от мистерията. Най-високата степен. Всичко е степен. Зикър пие от единството си с Бога. Бог е този, който ти кара да повтаряш името, а не ти. Ти може да мислиш, че така, че ти решаваш, нали? Но той те избрал и той заедно с тебе и хем те учи. Да помниш постоянно Бога, това е унищожението на ума и на света. Грехопадението, всъщност аз сещам, това е забравата. Не, че се е случило грехопадение, даже не и невежеството. Но да не искаш да спомня за Бога, да не мислиш за Него, да не искаш развитието, нали? Който постоянно помни Бога, завързва ума и трудностите. Трудностите и безпокоите са същества. Който не мисли постоянно за Бога, течението го отнася много далече. Чрез зикър ние увеличаваме в нас Божието присъствие. Суфи казва, съществува неизразим зикър. Особена молитва, при която се привлича Божия отговор моментално. Това е ако бръкнеш дълбоко, моли навътре. В тази истинска молитва самия Бог участва, сам Той ти отговаря и сам Той я задвижва. Понеже някои хора питат как. Колкото и да питаш. Той. Решил е и хемта преблизък със себе си. Постоянното помнение на Бога носи много блага и радост в следващия живот, а в този увеличава близостта с Бога. Създава, аз го наричам, златен навик. Който помни само Бога, принадлежи на Бога. Има такива суфи. На ден стига дворе до 200 и 300 хиляди произнасяния. Те не искат за един миг да изпуснат Бога. Такава любов, позволена им е такава преданост. Това е от много прераждания, насищано, нали? Те са слънца, нали? Катал Халач танцува, що танцува на инквизицията. Така като го описвате и си представям как такава вибрация се насища около тях, около тези суфи. Такава аура, че това са най-наситените същества, да. Нищо нечисто не може дори да доближи. Въобще то няма такава идея въобще, нали? Цяла книга правим по този въпрос. Една от най-практичните и просто и така, и всеки може да го изпълни. Зикър очиства лошите духови и качества в човека. Човекът е това, казва Мохамед, в което е усърдствовал. Неговите усърдия, стремежа му. Той е там. Когато постоянно мислиш за Бога, Бог започва да става реалността на твоя живот. В зикър Бог става все повече твоето постоянно състояние. Почваш вече да нямаш настроение, човешки разни, какви ли не, имаш състоянието, вечното. Все ти, дед казах ми, ден след ден се хубави дни в дзен. Те в такъв поток много неща по естествен начин ще започнат да отпадат, ако човек постоянно държи мисълта си за Бог. Отпадат и ставаш над събитията. Даже именно. И Настрадин Ходжа го е постигнал после шиш. Той е бил в суфи школа. Даже и посочено е точно къде, обаче е напуснал както или. Зикър е проявление и позволение да пресътвориш живота си. Това е аромата на Бога в твоя живот. Чрез тази практика, зикър, Бог ти е поканил в сърцето си. Гледай каква чест е оказана. Зикър е метода, който след време открива и Бога и истината. И ти почва да става твоята същност все повече. Зикър е Божия шепот в твоето сърце, а твоето сърце е неговото сърце. Няма как да е твое. Зикър е учението за Бога, защото е самия Бог. Това усърдно и постоянно повтаряне на Божието име е пълно унищожение на злото. Значи всичките други техники, дишане по невритмия, смятай. Те си остават далече, но който не му е позволено, нека се занимава там. Нека да си прави житните режими, нали, учите ръка, апостол е за грешни хора. Нека да го прави, нали, защото като няма мерки, като... Зикър означава да разбереш, че Бог е всичко в твоя живот. Даже се сещам, ще ти кажа, така искаш ли да... Как действа Бог и Божията воля? Да. Значи, не може напълно да се каже, защото не е позволено. Значи, в най-малките подробности дреболии на твоя живот, ти ги мислиш дреболии, той участва там, защото там се разкриват тънкости. Но хората, Ибн Араби казва, Бог е дълбоко скрит в подробностите. Ние го знаем само като сила, общо казано, а той е в подробностите.
И там е там, който може да се получава да наблюдава, нали? Който помисли, че това е дреболия, а от четирека малките неща в този свят са големи. А големите неща в нашия план, в нашия живот, горе са малки. Нали? Да, вие затова в предходната лекция казахте, че Бог изпитва хората в срещите с непознатите, с малко познатите, не с близките. Да. Не можеш да намериш Бог чрез търсени, а чрез зикър. Ако го търсиш, може да минат хиляди години. Чрез Божиите имена. Т.е. трябва да влезеш в сърцето му. Зикър е заличаване на себе си, за да се роди Бог в нас. Тази практика означава да си в Божиите ръце. Вкара език във всяко събитие и Бог ще е там, дори да не го виждаш. Чрез зикър и в тази, и в този и в онзи свят ще виждаш само Бога. Той продължава в другия свят, като изработиш това с навик. Зикър унищожава бъбривия ум, змията, изкусителя. Това е една от най-опасните неща, което прави карма, бъбривия ум. Зикър го помита, защото все повече почва да замлъква. И... Зикър е велико избавление от себе си, от всичко, което не е Бог. Чрез зикър Бог ти казва: аз съм скрит, но ще ти се открия. Тази практика е освобождение от паежината на света. Зикър превъзхожда всички практики, защото води до пряко преживяване сърце в сърце. Твоето сърце в Божието сърце. Ал-Халач казва: аз ти призовавам с зикър, но всъщност ти ме призоваваш. Този, който прави зикър постоянно, постига най-красивото неразбиране на неизразимия. Тук няма стремеж да го разбереш. Следващото интервю ще видиш. Колкото по-дълбоко неразбиране, толкова по-близко до незнайното. Зикър постоянно напомня, че Бог е един. Това е пътят към... Значи зикър е малката тайна, фана е голямата. Това е постоянно помнение на Бога, а фана е изчезване в Бога. Идва един момент, в който изчезваш и вече ти ще решиш дали да се връщаш заради хората или да... Тотално изчезване, да. Има такива случаи. Ако ви върна няколко изречения по-назад, когато споменахте практики, различни йогийски, паневритми и така нататък, става въпрос за това механично... повтаряне на тези упражнения и практики, защото в една ваша лекция все пак казвате, че за паневритмията човек трябва да е от светец нагоре, за да изпълни по правилния, по истинния начин. Да влязат древни духови в тебе, в движенията ти, това е нещо преди словото. Нали, имало е някога, когато е нямало слово, хората са правили молитва с движение. Така направено от тази. Това е една особена молитва. Това е техника на пирамида. Тоест има само един връх. Да. И тъй, нататък. Аз малко ще разширя темата, да. Но си спомням. А защо в Египет са хвалили Бога чрез химни? Много пъти съм се питал това. Ами имало е момент, когато и при Орфея, така и при други, потича като поток химна, като нещо дълбоко благодарствено. И с много дълбока благодарност може да се приближаваш към него. Но следващия път, като говорим за прастареца, откровение, втория прастарец, там трябва да изоставиш тази благодарност. Тя не върши работа. Там нещо друго се иска, както иде. За фана друг път ще говорим специално. Да, значи, зикър означава да си влязъл в Божията воля. Чрез тази практика осъзнаваш, че ти не съществуваш. И само Бог. Хората мислят, че живеят. Бог в тях, но те си мислят, че нито са господари на живота, няма как да бъдат, нали? Само Бог живее. И когато осъзнаеш това, започва твоя живот. Вече Бог ти дава, нали, нещо от себе си. Зикър е древно същество извън сътворения свят. Самия зикър е много висше същество. Той е подобно, Боре, както някои казват, мълчанието. Тишината. Мълчанието е древно същество, стар наблюдател. Който е хиляди години е живял в мълчание и знае тънкост, и тишината е по-висша степен. Значи, древно същество извън сътворения свят. Зикър означава, че Божията тайна ти е поканила. Чрез зикър много суфи са постигнали чист смях при голяма мъка, болка и агония. Влизат в агонията и разказват играта на агонията.
човек, който може да се усмихне на голяма трудност, това за усмивката аз не съм предвидел много. Той има дух, има душа. Нали, обикновено човек, той не може да се усмихне както трябва и на хубавия момент. Чрез зикър се разсича разсейващия ум. Зикър е най-лекото и финно измъкване от света и навлизане в живота на Бога. Чрез тази практика постепенно познаваме Бог като пленителен, а чрез фана като прекрасен. Който помни постоянно Бога, постепенно почва да придобива съкровени знания. Чрез зикър винаги се измъкваш от лошата мисъл. Ако ти дойде лоша мисъл, просто почваш някакъв зикър. Тя не може да остави. С зикър сърцето се полира. Ибн Араби казва: усърдният зикър ще даде на човека познание за Бога и за божествените мистерии и науки. Зикър ще те направи същностен, съкровен, а не знаещ и умствен. Избавяш се от. Една история. Много ученици занесли живи цветя, скъсани и направени като хубави букети на своя шейх Суфи. Но един ученик носил сухо и съхнало цвете. Учителя му казал: защо не ми донесе живи цветя? Учителя казал: загледах се в тях, но те правяха зикър. Всичко в природа, всеки атом повтаря ом или правяха зикър и нямах сърце да ги скъсам. И тогава видях това изсъхнало цвете. То вече беше прекратило своя зикър. То прекрати своето споменаване и затова ти го донесах. Това е тънкост и софизма. Когато правиш зикър, Бог става твоя мир, твоя покой. Който не прави зикър, няма да има бъдеще с Бога, а със себе си. А със себе си е тясна стаечка. Не позволявайте на нищо, дори и на вашите деца, да ви отклонят от зикър. Нямаш право на близки, на причини да измисляш, нали? Бог е казал: аз съм с тези, които постоянно ме помнят. Тази практика пресича времето, защото променя съзнанието. В момента, в който я правиш, ти си в друго съзнание. Зикър прави, освен това, силна твоята тишина и твоята дълбочина. Други блага на зикър. Зикър е пътят, защото там участва самия Бог. Това означава да станеш богат с чувството за Бога. Чрез зикър ние постепенно ставаме храм на Бога. Когато правиш зикър, ти никога не си в света. Зикър е пътят към фана, изчезването в Бога. Само да обясня, това изчезване е мястото, в което оживяваш. Няма нищо общо със смъртта. Зикър е призоваване на Бога чрез Бога. Зикър продължава и след смъртта, защото той се е дошъл от безкрая, който е влязал в таз. Зикър поразява гроба, защото те отделя от земята. Който прави зикър, започва да живее осъзнато и след смъртта. Чрез зикър ти е подарено усърдие към Бога. И който познава зикър, може да танцува, както ти казах, и в агонията. Освен чистия стремеж, който една душа трябва да има, за да произнася тези имена на Бога и да се свързва с съкровеното познание, какво друго е необходимо, за да и бъде позволено да прави тази най-висша практика? Мисли повече, просто трябва да се насочва мислите към Бога, да съзерцава, да наблюдава то име и ще почнат да му се излъчват тънкости от то име според честността, усърдието, искренността. И накрая той ще разбере, че това е по-важно от всички други практики. Ще кажа защо. Ако ти не правиш зикър, мъдростта също ще отклони от пътя. Тя ще се обърне срещу тебе. Мъдростта ще стане враг. Колко е важно, защото зикър прави единство с Бога. А при мъдростта ти си до някъде в Бога. Трябва да създадеш то единство, за да може да дойде другата мъдрост. Чрез продължителен и усърден зикър, човек ще почне да вижда най-тънките неща. Зикър е по-дълбок от писание, отвъд писание, защото това е чиста любов към Бога. Той оттам тръгва. Зикър е слязло от сърцето на Бога в сърцето на Суфи. Зикър превръща ума в дух. Когато човек е паднал, изгубил духа си, е станал умен човек.
повтарянето на усърден зикър образува абсолютния лекар. Значи, когато искаш много повтаряш Божиите имена, да дойде правилния лекар и той ще се намеси навсякъде. Зикър променя света, защото променя ума. Чрез зикър суфи живее в света невидимо, а по-късно изчезва в невидимото. Чрез тази практика суфи е в Бога и затова той не осъжда света, защото в Бога няма свят. Там, където има зикър, само сам Бог определя събитията на човека. Той вече е изчислен с подробности и се грижи. Чрез зикър суфи живее с Бога, а не със света. Този, който постоянно мисли за Бога, не може да греши. Бог го пътва, Бог го получава. Аз се сещам, че всъщност, ако човек има такъв изработен поглед, той няма и да осъжда, няма и да вижда неправда. И много неща ще отпаднат, живота ще стане по-лек. Не може да се ядосва, не може да осъжда. Защото той Бог се е в него. Бог не се занимава. Той Бог, ако осъжда света, той утре ще изчезне света. Даже днеска. Нали, утре е късно. Зикър ще очисти всичко нечисто. Тези, които са правили заедно зикър, ще се срещнат и в другия свят, които имат общи молитви, групички, всякакви хора, нали, хармонични. Най-благословени са тези, които се срещат помежду си заради Бога. Не е просто е така, а Бог е главната цел, тънкостите около Бога, всичко, нали. Чрез постоянство в зикър, човек се спасява от всички беди. Мълчаливия зикър, казват суфите, е 70 пъти по-виш от изговорения. И това мъчи най-много дявола. Не знае какво правиш и не може, като те чува, долу-горе знае какви ги правиш и дебни пак, ама пак трудно да проникне. А когато правиш мълчалив зикър, да, вижте същества го изненадват. Наскоро четох някъде, не помня точно кой го беше казал, че гласовите молитви са за материалния свят, а тези, които са безмълвни, са за вътрешния, духовния свят. Да. Сатана се страхува, Сатана не се страхува от оръжие. Обаче от светлината на зикър много се страхува. Когато едно сърце е пълно със светлина и със зикър, там той е така обикаля и като замръзнал е. И когато той е навик, той е горкия, нали, допускам да плаче в странен смисъл. Зикър ограбва силата на дявола. Бог е казал: този, който е усърден в зикър, ми е по-скъп от това, което е в света. Зикър създава осъзнаването на присъствието на Бога. Няма нищо по-скъпо от Божието име. Не светилището е светилище, Божието име е светилище, казват суфите. Без зикър, дори и мъдростта, както ти казах, ще ти стане враг. Зикър се справя с най-опасното нещо в света. Това е врага отвътре. Външно ти ги виждаш врагове. Вътре он е дебни, промъква се като... И зикър ще ти помогне да ги виждаш, да ги разбираш. И в един момент на по-дълбоко разбиране, половиния въпрос е разрешен, в един момент Бог го прави вече. Той ти в един момент на осъзнаване, унес просто ще странстват, като на разходка ще ги изпратиш. Сега... Към края сме. Сигурен съм, че зрителите ще... Ще кажат добре имената на Бога и много пъти сме говорили, че има много имена. В различни ваши лекции, книги, вие споменавате различни имена. Да. Тоест човек сам да разпознае кое най-му... Не може да задължиш човека, повтаряй само Господи, или повтаряй Хришбен Руд, или повтаряй Ахам Брахмасми. Това е усет. На различни народи. Обогати са. Да. Бъди по-широко скроен. Не казвай само той. Но дори да повтаряш само Господи Боже мой, или само, нали, Ахам Брахмасми, пак отиваш в целта. Или само Он. Да. Он е древно име на Бога. Пак ще заведе. Да. Искам да използвам случая. Има ли девалвиране на на силата на проявлението на Сина Божий, на Христос, когато се нарича Исус, а не Христос? Ами, Исус е свързан с човешката природа и славата на Бога е това, че Той го направи Христос. Христос значи посветен. Човек трябва да върви от човешката към божествената.
И затова е хубаво да казваме Христос, а не Исус, нали? Да. Както Господи Исус е Христе, е златно име. Нали? Да. Боже мой е още. Даже само думата Бог. Само не е правилно, докато едеш, защото някой път кратката дума върши по-хубава работа. Всяка хапка с Бог. Нали? Да. И става насищане, друга кръв, друго мислене. Щом любиш Бога, Той ще се превърне в твой път. Чрез зикър Бог се превръща в своя път към себе си. А зикър очиства много другото важно, спотайващи създания и същества в нас. Ние не ги виждаме, те са полепнали поради кармата и те са вече замразени. В момент, даже на ден да правиш по-малко зикър, те вече очамяват и се чудят какво да правят. Бог те е приел и те знаят кой е отзад. И могат само леко да те напрегнат като за играчка. Най-дълбокия зикър се задвижва от самия Бог. Това са свръхформули. За тях не може да се говори, страшно отговорност. И правил съм, когато се е налагало. Огромна отговорност. Убийствена. Нали? Говорим за свръхформули. Те се ползват рядко. Даже мога да кажа, че някой път може да си накосан на живот и смърт. Да нямаш право да използваш. Но това ще стане още по-дълбок, ще влезеш в Бога, там ще се случи тайна, която ще се случи нещо много дълбоко и никой няма да разбере. Само ти и Бог. Да. Става въпрос за свръхформули от дълбините на същността, които извират и, или на, да, на древни думи. Дадено ти е някакво тайно име, така по-неизвестно. То никога не се записва цялото. Ръкописно? Да, записва се само частично да ти напомня, даже се записва и с други букви, да ти напомня само. И във важен момент е нещо страшно. Значи мога с чиста съвест да кажа, стихиите на природа ги забрави. Те са мизерия, древна работа. Което означава, че там, където Бог прояви милостта си, дълбоката си любов, трябва голямо пазене на тая тайна, да остане съкровена. Тотално пазене, но и той, щом ти позволява, ти ще усетиш, той ще даде свръх енергия, която ти я нямаш. Той ще участва. Случвало ми се няколко пъти, не съм броил колко пъти. Чудесата избледняват. Да. Чудесата избледняват, но няма право да се разказва. Използвам случая да попитам, истина ли е или не правилно това, че ако е дадена една специална свещена дума или пък дори нещо материално, което е било част от нещо съкровено или се докоснало до нещо съкровено, истина ли е, че колкото повече го използваме за молитви, т.е. го употребяваме, прилагаме, че се намаля постепенно неговата сила, един вид като една батерия, която се изтощава. Колкото повече повтаряш някаква древна хубава дума? Или съкровенна? По-скоро, примерно, дадена вещ, която е била собственост, материална. Да. Е била на някакъв, да кажем, учител, водач или, нали, има такива останали от времето. Дали там става разходване на все пак на някакъв енергиен отпечатък, който е останал? Дали вече се намалява тази енергия, ако попадне в друг човек предмета? Ако примерно се използва за формули, за изцеление дори. Трябва да се помолиш Бог да ти даде как да ползваш той нещо. Този предмет, той да те научи, за да не влезеш в... Защото около този предмет вътре има скрити духове. Той е създаден от концентриран, да кажем, диамант. Да. Концентриран дух. Създал е той парченци, той си живее тайно в него от разстояние, когато трябва да влиза, разкрива, когато не. Но мислата не намаля ли му енергията от потребата? Ако имаш чисти намерения, дълбоки, защото намерението определя пътя, развитието, да, здравето според атлантите, това е тайна наука. Да. Намерението вече влизаш в ритъма на този предмет. Да, а иначе, ако говорим за слово, за съкровени думи, там е абсолютно обратното. Преди да е предмет, да. Колкото повече се натрупва, толкова повече се укрепва. Да, да. Значи свръхформулите са деликатна работа и те трябва да се използват само за дълбоки съкровени неща и трябва да различаваш, нали?
и съкровени неща и от тях нагоре. Нали? Имената Божии от всякакъв род и във всеки народ са подадена Божия ръка. Това беше за имената. No. Цяла книга по този въпрос, която ще помогне на много хора. No. Между другото, много често във вашите лекции, изобщо в български език, има такива групирания на буквите и на букви, на срички, на цели думи, които толкова много значение имат отвъд повърхностното първично значение, че чак съм се изумявал понякога. Много пластове от значение. Много пластове, да. И постепенно зикърмаха преградите, за да влизаш все по-дълбоко. Нали, да. Пак е позволение. И много често промяната само на една буква или дори чертичка от една буква дава съвсем нова посока. Говорили сме дълбоки неща и за смисъла на живота. Следващото откровение ще бъде най-дълбокото, втория прастарец. След време кога трябва да се откаеш и от най-дълбокия смисъл, до който си стигнал на живота. Защото любовта го превъзхожда и сиянието и в мистерията отпада смисъла. Благодаря за изнесените слова.